Здравейте, любители историци! Аз съм Борислав и днес ще ви разкажа за първите 4 български столици. Плиска. Градът израства на мястото на по-старо славянско селище на име Абоба. Сведения за създаването на столицата при хан Аспарух се съдържа в така наречения български апокрифен летопис. Останките от средновековния град заемат площ 23 квадратни километра. Той е бил обкръжен с вал и земен ров, пълен с вода, широк 10 метра, дълбок 7 метра и с дължина 20 км. За този ров започва външния град, в който са живеели селяни и занаятчии. В сърцевината му е бил вътрешния град, а в центъра ханското селище, в което имало малък дворец с мощни отбранителни стени. Дебелината на тези стени била 2,6 метра. Старт! Велики Преслав. Градът възниква през втората половина на 9 век по време на управлението на княз Борис I. Преслав се превръща в един от най-красивите и величествени градове в Югоизточна Европа. Външният град е бил обкръжен с белокаменни стени. Конструкциите на портите, кулите и стените са подобни на тези в Плиска. Вътрешният град също е бил обкръжен с стени, където се намира царския комплекс, величествени каменни дворци, като големия дворец и тронната палата, а също богато украсената с мозайки, мрамор и керамични икони, кръгла църква и други. 3. Охрид. По времето на цар Самуил е столица на българското царство Охрид и престолен град на българската патриаршия 10-11 век. Крепостта, която е строена по това време, носи и до днес името на царя. През есента на 1015 император Василий II Българоубиец превзема града. Крепостта остава и след това под управлението на Иван Владислав, наследник на Гаврил Радомир, който е син на цар Самуил. От времето на византийското владичество от 1018 до 1167 градът е център на Охридската българска архиепископия. Велико Търново. Средновековният град се разраства бързо и се развива като най-непревземаемата българска крепост в периода 12-14 век. Той е разположен на 4 хълма – Царевец, Трапезица, Света гора и Девинград. Според съвременници, през средновековието Търново е бил новият Йерусалим, Рим и Константинопол взети заедно. Хълмът Царевец е заобиколен от 3 страни от реката Янтра. Крепостта има 3 входа. Главният ход почвал с повдигнат мост на пресечената скала и имал 3 последователни врати. Втората, малката порта, свързала Царевец и Асеновата махала, а третата Девинград. В средата на Царевец се издигал дворецът, който се състоял от тържествена зала, църквата Света Петка и други.